Vediamo se si può finire questo progetto. Ma la mia età, ma la teniamo a contatto. Che devo fare? Cazzo, non mi sento da una parte. Se è la camera da un giorno, non c'è più. Non si stanno a sedere sopra. Qua è la zatvratata. Qua è la cioè, da mangiare il suo, mi metto tutto con me. Zatvratata. Così da c'è c'è. Ma a me ne arci. Zameniamo o piastra di scherzo. 3. Se non stai su pomoci, mi messo. 2. 2. 1. Ciao, gay. Здравейте! 3, 2, 1, стигай! Здравейте, добре, в моя канал, аз съм Мани Димитрова, след това е... Полина? Това е... Попи? Това е... Даяна? А това е... Ачи! И днес ще снимаме йога челлендж с 4 души, но тъй като аз пуснах анкета, без да ви казвам за какво е, вие да изберете 2 срещу 2 или направо 4, масово избрахте 90% да сме 2 срещу 2, което означава чрез програма, че ще изберем, вие ще видите всъщност коя двойка срещу коя двойка да се... Сега натискаме, тук са ни имената, вие виждате в момента. Първото име, което е... е... Паулина, с кой ще бъде? Добре, много. Имам фаворит. Ние сме с Поли. Значи ме ни пълен пробай. Късмет. На вас късмет. Честитава мамата. И чести 6 марта. Какво? Аз съм много обидена. Хората ще помислят, че Даяна е луда. Защото тя през цялото време се кидеше. Ама тя е луда. Хората полза, която ще правим, която ще бъде състезавана. Късмет. Другар. Ще започнем с нещо супер лесничко. Yeah. Което ние с Полина ще правим и в предишни видеа. Аз съм отдолу. Ето това. Добре. Да, това е аз ще държа. По-добри мускули има. Виждам ли са? Дали се виждам изобщо? Да. Не знам. Погледни дали аз съм виждала. Да. Ейхо! Така. Да, виждаш се. Даяна, мама спи. Приличаш на тролче от Хари Потър. Не на, на тролче, на... Запомниш името вчерашния епизод умря. Как се казваш? Едно духче. Ма умря вчера. Съвия ми кучето ляви. Ай, девушка. Как е бачи? Значи да ми е трябва да ма хваниш по-нататък. По-към худлана там. Раз, Мадлен, стой да се спреди. Раз, едно, две. Давай, Мадлен. И ние сме готови. Втората полза е изключително на забавник. От да видите. О, не се радвам. Добре. Значи, Дани, застави така. Не, няма го на време. Няма да мога да правя. Дани, заставаш така. Просто така. Просто дай така заставаш. Ай, да. Да, това че е. Трясна, само трясна. Глата ти е на Пълна може да и ти всичко заради. Трясна, добре. Той няма спирка. Не, то в център, бе. Но това няма да успеем да го направим. Къде е там център, бе? Ама аз трябва да че пърсвам краката и не просто трябва да се пърсвам. Аз ще ти ги хвана. Трябва да стоите, абе хора, хващате само горните, долу стоите за хвана. Не са обаче, не си имаме тази. Ами хубаво. Вземете арчи, да пак имате дно. Значи, да, че хвани си двата крака. Вижте, аз се пърсвам. Махните арчи от там, защото ми аз чела тука. Аз ще си лъзна, ще падна върху. Арчи. Дани, опа, ни си, първо си дни си седни, е така. Виж сега. И сега съм надигни. Си едно планк настрани. О, бело. Тей, сега си надигни ръката. Чакай! Чакай малко. Чакай! Виж, така е някаква грешка. Виж ти котка. Хората им да го махнем, защото няма как да го направим. Да. Арчи! Мърни! Арчи, арчи! Казах. Ай, гела! Хвала, добре. Ти се пишу шумиго. Ела, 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 па како ляме, така е. Айде. Къде ти е кръка? Чакай първо да хвана твоя. Аз също ставам срещу камера. Ето тук, тук. Не съм аз ето третото. Добре, направихте ли нещо? Не, на ново. Сега, първо аз ще надигна кръка. Ма защо му такава лигава? Давай. Той. Кое е си? Не, няма да останем. Хора. Оле, нали снимам? Нали снимам? Много се оболя. Ало, избуха ми на. Казахме да се разгреем по рамената, да сме ги разгрявали. Ами да, хайде. Ох, как?
И го с камерата трябва да заснимим. И аз се изключи само като ги гледам. Хей, цялата. Няма. Никъде не мърз. А, къде ти да не мърз? Ох, виж. Ох, Поли, айде ми сме. Късмет. Няма да го направим. Айде да опитаме това, аз казвам. Не, не, не. Ще трябва да бъде дана. Како виждаш? А питаш ли мене? Ти ми прави тука, тъй, тъй, аз. Аз мога да го правим, тук нямам с коли. Айде, стъм. Аз тъй дигам. Абе той няма го да тръдива, да ставаме да така на същата позиция. Айде, давай. Ти си, аз съм зад. Ми добей, да също. Опа, земи, аз чувствам. Ти си трябва. Добре. Пойду на правите. Опа, ети, страч. Едно си хлебото. Ето па. Сега, надивай се. Така. Най-гадно е да си отзад. Може да прав нещо. Стой на спина. На доска. Радиатора. Сега, дай ми кръка си. Ти ще хваниш моя. Държата, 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 years later. Moments later. Не ми помогнете! Не, моля, моля, някой да ти помогне. Моля се, не ми се опира днеска. Прей го той, то нещо. Нищо не съм видяла от живота. Добре, пробваме гениална идея.
Няма да гледам първо от пъти. Да, да. Значи няма, ден че някой трябва да ме хвани. Хвалите се чупората. Аз мога да пак изкарам от това, че няма да падна като балеринка, ще падна като тюлен върху нея. Защото това не мога да го хора дюня, аз пи го направим. Бабе, ще придържам, айди. Чакай малко. Да, мара. Поли само май да се бъде. Добре, виждам твой. Искам да вкуша някакъв. Хващай, че и крака. Искате ли да го направя там и ви да ме подвижите? Да, да. А чакай, маш, как ще придвижим пък? Ти малко за... Искам наградка, хора. Това е наградка пък, иска бисквитка! Не можеш сега да се направим нищо. Аз направим. Попаям вода, попиям вода от тук и. Коя? И ти боли. Не ми яш. Къде си? Чакай! Трябва да държам. Чакай, ти съм с храна. Не ще я приготвя. Дайте да стъпи в Даяна! О, не, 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 ти какво е мога? Айди! Давай! Ама какво е? Давай, спаш, давай, оле ти нока! Бе, ама били ли па? Ай, сега да видим Мадлинка. Мадлинка. Оле, оле! Абе, видя ти! Чакай! Още ли ще паче ли тази въпрос? Хора, страх, май! Просто не го проекте! Няма да тя ме загрявайте с вълата, няма загрявката! Значи, ако се откажете, точка. Ама ако радиш по-напред, защото колко е там, пере. Ако се откажете, точка. Ама ето ви не го направи. Направихме. Не, не го направи. Нищо, камерата ще. Аз какво представям точки? Сигурна съм. Знам как се скриеш. Представих си в главата. Но аз си го представям, но... Докато ти го правиш. Давай. Ама аз не мога да стоя минути. Знам. Давай, аз ще ти го направим обратно. Да, Яна. Давай. Айде нагласи се. Ама хващай, аз ще се нагласим. Опи и застои. Да, нимто е погадно. Оф, майка ви... Вече няма го правя. Не ги гледай лицето, това са разказвани. Добре. Давай, твърдай. Чоже, да, а изгъни са малко. Не мога. Я падам. Хора, падам. Падам. Смотри. Защото не може да не може да направиш. Ами, аз се оплаши. Мадли няма го направим. Дайте ви. Значи един точка за нас. Абе, виж, оплати пак? Да. Ти първо направи, какво си слагай точката? Абе, ние вече го направим един пак. Мистери. Мога да си бирна краката сама? Аз ще помогам. О, не, страх ме само Мадли да помага. Идвам. Аз също. Страх! Давай. Или се отказва, ти какво? Ние в смисъл така, нали вече го направихме и да просто не го направим. Губо, следващата стъпка е. Ай, победихме. Кой е победил? О, Паулино! Виж няма! Аз съм взял точно 4. Аз 3. Аз 3. Добре, ти се отдал. Това казвам отдал. Полина! Всичко е окей. Чакай, не знай как беше. Видяха и няма. Май, покажи го на Даяна. Ето. Значи... Давай. Аз ще се изместя. Да, ще ми го направя. Добре, кучето, до тебе. Защо ще откаш? Мама спи. Чакай, мамко, мисля, че нещо не е точно. Точно така е. Давай, фащай. Раз. Ма ние завязваме. Не мога. Знаеш какво, ще успея. Чакай, чакай, дай я. Ама, не си подпират, виждаш. И ми нещо на мен. Чакай! Ма
къде трябва да е? На ми пъде! Нека пачките! Ма, как са под прама? Легна на къде! Не ми глезен, делки, не ми хвърти какво. Мани, ти ба не интелигентен, защото после няма може да се мислиш. Чакай, дай са го. Гарантирам ти го. Чакай, Мани, чакай да да хвана. Стигни си как. Чакай се здави. Стигна ми. Чакай, не съм така. Не е другата. Не мога ми. Ама не трябва да ми хващаш краката там горе и надолу. Готова? Раз. Не. Нажми ти лесно, бе. О, боже. Давай. Не така. Мадлин е много си дълга. Мадлин е много дълга. Аз мога да хвана. Има много дълги крака. Да, да. Да. Я виж какво е. Как да хвана крака? Кажи ми. Сравнявам. Къде се хвана? Давай. Ева, изберете си краката. Ама тя Мадлен е по-висока, тъй че... Гледайте и пи. Не знам, брат, много висока. Ето тук е Кокола. А, че какво поядеш, бе? Бах ти другите крака, дето се оказва, че имам. Да, съм... Ти ли бе? Колко на тая щекла? Те? Не, там горе! Мадлен, не. Не, не е така, Мадлен, не е така. Трябва да ми хвали, шоки са ти крака. Шоки са ти краката. Дома се е дама. Стига си гледала бисквитите, ма. Тя си хапва си. Не бе, гледам си тебе по-намаля, то има три бисквити. Мадлен. Еми, за мен една. А не, две са. Мадлен. За полето друго. Тя дай да видя нещо. Дай. Добра куче. Стърк ме, стърк. Давай. Значи пари. Чухне ти това. Тя е добра си. Стърк нещо, мръдна. Съм нещо се мръдна. Все се мръдна. Мръдна ли го бе? Не, не знам. Завъртях се много рязко и тук ми умря. О, Мадлен, дай ти ми ластик да се върши, дай ти ми ластик да не върши. Има ли някой ластик? Тебе. За тебе. Ааа. Това не ти бе, скажа по ванни. Може? Мадлен, отдавай, ще успеем ми. Не ми се ръпи. Давай, но... Сега ще го направим. Поли, трябва глизин ти да хвалиш. Глизин, Мадлен, ти трябва да се дадеш калата. Мадлен, нещо прави, разбича, аз заставам. И какво ти трябва? Мадлен, ти знаеш какво правиш? Не знам. Заставаш права, като няма дъска. А то трябва да станеш така. Не така, така. Оле, добро утро. Газът ти трябва да и тук. Ай, какво сега ще го вдигнем? Като те надигна и газът ти трябва така да се... Падете кучето. Чакни кучето. Ми, то ми се да ги така, заповядай. Боле! Боле! Добре, че се падя. Мадлен, пупа, дай, ама да пробвам с тебе, моля. Да бе, мопай! Айде! Пупа, направо се схванах тук 15 пъти, те дигам бяло. Питаш ли мене? Какво да те питам, бе? Добре. Сега да газа напред, Мадлен. Не мога! Ама ти трябва да се сгъдиш, бе. Ама няма помна. Нали проблема не в мене? Искаш ли аз да бъда отдолу, че да прожи да качиш? Ма аз предложих той. Не го брим.
Айде, спечелихме две точки. Ема, ние имаме първите две точки са наши. Да си помага! Записи коляното, прости не! Искате ли да си делим двете бисквитки? Не, защото вие ядох си много повече. Да, знам си. Кажи, бе, днеска по-сенка. Ей, хайде да правим... Дигаш дупите и пуска си. Да. Това ще правим нещо за 4 души. Впрочем, може да ни последвате инстаграм профилите долу в последното. И на всякакъв. Ще го вкарам. Ще го пусна. Не, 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 чакай. Добре, някакви други... Кой може да правим това? Айде, айде, го му хора. Ще се ай, аз кога да... Ма... Да. Да, ще бъда отдолу. Ай, пасто ще бъда отдолу. Аз ще бъда отдолу. Айде. Да, ако ще държа, ще бъда отдолу. Дай на една отгоре. Да, дай на една отгоре. Ми, то трябва да е дълъг към най-нисък. Ми, да, защото тя е по-добра, разбираш ли? Ама като цяло от най-дълъг към най-нисък трябва. Няма как да станеш от краката ни няма да се хвана. Еми да, дай на една отгоре. Тя трябва да е върха, аз съм втора. Да, втора и хитрета. Знаеш, всичко трябва да се хване на глезените ти в момента. Знаеш, че доми. Оле, а ти ще да унищожим бачи. Чакай, стой, стой, стой. Ама, знаете ли, че каме? Ама, трябва да се скрачиш. Не, не трябва. Там не е похвално да съм скрачила. Къде си? Къде си? Бе, ти ще се седна тук. Ти тук ще седнеш, махай се. Ай, бе, маля. Офра си, имат има всички. Шш, как го виждаш, бе, човек? О, не ми сядай, бе, ей! Да, да. Да, да, ма не ми сядай. Свали ме тъй. Оле, хора, не мога. Чакай, чакай, чакай. Знам къде е проблема. Полито много се е виднала задни. Тя да е озит. Да, да, кажи, попаднахме. Германия. Зачва, не бе надо. Озит. Още и краката. Чакай, само кажи къде трябва да ги има. Майни за коляното, по средата на смея краката. Малко под коляно. Добре. Същото важи за бях. Ей, така бях аз. Косата ти ще вземи. Тя е без събера. Виж, че то държах. Въпросът е да застанеш. Събериш. Успях се. Не! Набрахте ли ума? Да. Хайде, слънце. Искам да си много бърза. Ама камерата нищо не възнима. Оле, Ана. Ами, че... При вас беше същото. Еми... Ето, чеката надигни, че си нормално. Да, да. Дай ръка, готова, почавай тя!
Zaraz, Agi, nie na kulena. Ma nie mogę to pozwisa na dół. Chyba na dzielnicę. Diana Dern w umietek. Chciałam tym tylko uteczkę. Ule, jest tylko trzy litra. Diana pozwisa. Stana da górę do ugrysa. Nie, Diana teraz na dźwigni. Gotowo! Ej, koko! Czekaj, koko. Nie, dobre. Trzeba do si, da sam tylko A. Gotowo! A, ej, ty. Aj, искам сега да се разбедим и аз да пробвам да бъда тебе. Значи така, добре. Хора ме идея. Гениална май. Аз не усе изнервих. Ръци, искам! Чакай, чакай, че ми захвана крака! Супрети! Раз! Спокойно! Дай първо една ръка, аз така ще направим. Не, не, дай ни чакай, аз първо правя свещ. Никога няма да си го причинявам пак. Давай. И се заричи молец, аз той малко си казвам. Дали, аз се заричам. Mm-hmm. Аз се заричам. И аз мисля, че повече няма да имаме такива ситуации. Млъквай. Стопс! Какво правиш? Чакай да бъде питал за ти А ти е много мамата! А, къде ти си ти? Не, май! Мам! Здрасти! Полина! Помогне! Трябва да е малко близко. Добре, че е стана. Аз дойдох.
Ама чак, не сега сте май първи на близко. Не, не, не сме, то те изгледа. Чакай. Ани хубава кръка. Стана. Колкото можеш. Това стана. Аз как бях застанала? По същия начин като Мадлен. Двете сте еднакви. Оу, вау. Със същото положени кръка. На всякакъв клип ме вреци, но не и такъв. Ясна ли си? Да. Какво? И за пари няма да направиш. Какво, какво? Да. После когато се дигнете, ще се оправи. Мога сам. Ще се оправи, блин. Толкова сможем. Още не, и вярно. Още на Даяна дупите. Просто легнете и сете трети еднакъв. На Даяна дупите ми сега моето. Ела му сам. Как? Допри ми се. Мани, сега на по-прем. Нашите ли бяха просто опряни, не ето беше върху моите. Сега по-прем. Дигни си дупито върху дупито на полито. Ако ще ми навихирам, не си. Добре, Поли, дигай ти върху нейното. Оле, Арчи ли тук, не? Това нещо! Чакай, аз мога да спана как трябва да стигне. Това е проблема. Аз мога да спана. Аз не мога. Да яма! Срещ! Ти ще клетиш! Направи срещ, Мадлен! Срещ! Дигни си дупито върху нейното или обратното. Ааа, боже мой! То ти било то! И сега? И сега? И още се до третия. Ааа! Чакай, едната само! А, добре, добре, така, добре. Дай, добре, чакайте, чакайте. Значи, ти така, ти си. Събърни се чурапа. Да, сам. Поли, сгани с кръка. Дигайте! Сгани с кръка, бе. Дигай! Сгани, упани! Ебе, Поли, ти сгани, че там кръка на ме ги дай, не сте ви. Давай! Не! Упани! Поли! Апи, апи, мати! Ама, Дани, тя трябва да е сгъната. Аз или тя? Ти! И двете! Ама тя! Този ти сгъваш този, ти опъваш този, ти опъваш този. Обаче ги опъвате после, като се качите ме и че се... А, Поли, къде отиди малко съм? Мани, дигай дупито върху дупито на Полина. Да, айде, те треса още. Ми Полина бяга на някъде. И още вартичка. Ама да върти малко камерата са ви. Няма да стане, да стана. Дай да завърти малко камерата. Тя ще се изключи. Много изключително леко. Сега го правим. Ти върху дупито на Полина. Върху дупито. Тей. Колко злобно. Много злобно му погледна. Сгъваш този. Слушайте сега как ще бъде. Сгъваш този крак. Сгъваш този. Мама, ти е пълна трагедия. А на Полина е сгъна. Обаче ги опъвате после. И сега сигна, трябва да се добрат дупитата. Поли трябва да се стигнала само на рамената си. Да. Ааа, гледи! Стоя! Поли, опани! Дай, давай! До край, бе! До край, опани, хубаво! Абе, опани, бе! Хубаво! Опани до край, бе, момиче! Но тя не си е взела такава бележка, си е взела такава, си едно е болна. Отличния. Да. Ти... Ми хубаво, ма тя двойката е няма за комисари, пишете. Кой стана обе хора? По нички не ще ти пише двойка, да. Че не искам да ни викаме. Първ двойка, е, не, няма училище. Тя... Това беше видеото от мен и тях за тази седмица. Ще се видим, когато се видим. Дайте палец на видеото, ако ви е харесало. Коментарите са отворени, когато коментирайте. А ако не са, просто инстаграм да ги видяхте. Има линк винаги, абонирайте се за Мани Пупи, които ще видите на канала. Мани Митроксес, която също вижда на екрана. И това е. Пишете коментари какво видео искате друга седмица и какво видео искате с тях. И дали ви видеото ви е харесало. Айде, чао! И дали са стигнали тази минута. Чао! Мисля, къде ме видеята, приятел! Чао!